Програма Христо Ботев. Аларма. Бъди в час и половина. Уважаеми слушатели, вие сте с Аларма. Все още сме в летните месеци, особено ако следите температурите навън, а и навсякъде вътре. Но нашата лятна серия, която е с записи от концерти, които са се състояли под шапката на нашия фестивал, ще приключи утре. Днес правим кратко прекъсване, за да ви заведем на едно друго интересно място, където и ние ходим много често от програма Христо Ботев и много добре си сътрудничим. Става дума за арт-форума Без граници в Балчик, който тази година ще се проведе за 6-ти пореден път. Той не се провежда всяка година, а през година. Има и междинни издания, разбира се. Първото издание е още от 2003 година. Нашето предаване се включи от 2009. И от тогава сме имали доста интересни колаборации. Артисти, които са били представени на арт-форума Без граници, са ни гостували тук. Ето, мога да цитирам Роман Столер от Новосибирск, един много интересен пианист и съосновател на форума също така. Skopje Connection и прочие. Да не говорим за групи като Кайно Ясно Слънце и Ambient Folklore, чието членове участват не само като музиканти на форума Без граници, но много често и като организатори и прочие. Тази вечер на гости ще ни е човека, който движи този форум вече толкова години. Това е Ясен Казанджиев. Независимо дали той подготвя форума от Варна, където живееше допреди няколко години, или от Навара, форумът винаги е на високо ниво и среща различни професионалисти от различни области, като пресечната точка са традиционните култури, world music и прочие. А също така форумът е отворен и за публика с самите концерти, които са в финалните вечери. Тази година арт-форума Без граници е от 21 септември до 28 септември. Разбира се, ще има и среща на различни художници и накрая обща изложба. Ще има и концерти, които са на 6 групи, 3 български, 3 от други части на света. Това е на 26 и 27 септември. Започваме с Ambient Folklore, защото те са пресечната ни точка с форума Без граници тази година. Няма седмица след като приключи форума Без граници, всъщност няма няколко дни след като приключи форума Без граници. Те ще представят дебютния си албум тук в Първо студио, така че започваме с тях съвсем логично.
И така, уважаеми слушатели, ще си говорим по-нататък с Ambient Folklore в друго едно предаване за срещата между източното и западното средновековие. Те участват тази година на Арт форума Без граници, 6-то издание, след това участват и при нас във второ студио. Първо студио на 2 октомври. А на Без граници са 26 и 27 септември. Сега една интересна среща. През няколко месеца, понякога през няколко години, тук в ефир се засичаме с Ясен Казанджиев. Само да кажа, че тази година за пореден път Българското национално радио е медиен партньор на Арт форума Без граници. Арт форумът Без граници е носител на наградата Златен будилник на програма Христо Ботев за ползотворно партньорство през 2011 година. 2011 година. Аз това лято бях на 2 много интересни фестивала, така през 3 седмици в Варна, но с Ясен Казанджиев не се засякохме там, защото той, откакто се е върнал от Навара месеци нещо, е все на други места. Първо замина за Битола заедно с Ambient Folklore, след това за Унгария и в деня, в който аз се върнах от фестивал Радар във Варна, той се връщаше от един фестивал в Унгария и се срещнахме тук и направихме този разговор. Говорим си и за форума тази година, и за участниците. Ясен Казанджиев, арт мрежа Скендерман, организатор и главен координатор на форума Без граници. 6-то поредно издание за вече 12 години. Първото от 2003 година. Ти работиш в тази насока доста от преди 2003. Сега летоброенето от първото издание. Но все пак какво се е променило за тия години и под въпрос в цялото нещо, първите издания си ги правил от България, сега живееш в Навара, от разстояние ги правиш. Кое е по-лесно, кое е по-трудно в новите условия, в които живеем след криза вече и прочие? Първо ще отговоря на втория въпрос и след това ще се върна към първия. Мисля, че от чисто логистична гледна точка в момента живеем в глобален свят, където голяма част от работа се върши в интернет, електронна комуникация, имейли, факсове. И не е никакъв проблем. Аз мога, ако има и на Луната имейл, предполагам, че и оттам ще мога да организирам нещата. В смисъл има една такава бюрократична система, която трябва да се работи за намиране на финансиране на транспорта, на групите, на участниците и общо взето подготовката за всеки форум е от примерно октомври, ноември месец предходната година, за да се случи събитието примерно през септември. Лично за тебе кое е най-голямото постижение за тия години? Постижение за мен е, че след толкова време все още има много силна позитивна енергия в самия форум. В смисъл има една такава цикличност. От една страна форума работи на принципа first past next, нали? Като всеки един участник, за тези, които не знаят английски, всеки един участник дава препоръки, за да дойдат други хора, които са активни в момента в бранша. Но става въпрос, че има една такава цикличност и няма как абсолютно всички организатори да бъдат постоянно активни, супер позитивни, да имат много голяма успеваемост от контактите си от самия форум. Има едно такова сериозно ядро, да кажем, което е 20-30%, които са железни хора. Много време минават, те са постоянно в добра кондиция, имат прекрасна поддръжка, докато кризата направи така, че много хора просто излязаха от, ако мога да го кажа, че е бизнес. Защото изкуство и културата е от една страна може да бъде комерциално, обаче от друга гледна точка това е нещо дотирано от различни фондации, от бизнеса. От чисто гледна точка на човек, който е роден в България и започнал тук. Преди време, когато ти се занимаваше с музикални проекти, свързани по някакъв начин, опиращи се до фолклора. Аз сега няма да кажа world само, защото всяко нещо, нали, това е отправната точка. Но на времето нямаше много такива събития и като че ли хората
не бяха толкова в тая музика. Сега мисля, че е по-лесно, когато кажеш някое име или когато кажеш някой жанр или когато насочиш към някоя страна или дадена традиция, хората днес повече знаят за какво става дума. Аз мисля, че всичко е една голяма, огромна машина и ние сме едни малки колелца вътре. Някои по-големи, други по-малки. Нали? Това самото време може да каже. Нали? Оценка за това, което ние правим, ние нямаме право да... От тази гледна точка, която е в момента. Може би след време ще се разбере, но по някакъв начин аз си мисля, че всички, които сме работили за популяризирането на world music, за етно, защото началото ги питам, те питат какво world, какво е това нещо, никой не разбира. Сега вече всички знаят, толкова много звезди идват в България. България се отвори към света, беше изключително затворена държава. Общо този процес тръгна някъде около 2000-та година за отварянето на България. Тази година в музикалната част на форума и конференцията, когато е, концентрацията е върху 6 музикални проекта, 3 от тук и 3 от света. Може би първо да ги представим лека по лека. Мога да почна с най-известния проект. Това е групата Presença das Formigas от Португалия, която е групата на португалската певица Сара Видал, която е 6 или 7 години в своята биография, е певица на най-известната галисийска група Лор на Лубре, пътува из цял свят. И са от музикалното страхотно ниво, много добра. И ще бъде с акустичен проект Трио. Ще представят много интересна програма. Другата група, която е, бих казал, много интересна и е доста екзотична. Това е групата на Майя Барух от Франция и Япония, защото тя е много интересен пример за липсата на граници не само в изкуството и в шоу-бизнеса, но и в живота. Нейният баща е Пиер Барух, който е композитор и една от главните роли на един много известен френски филм от 60-те години, Един мъж и една жена. Нейната майка е Ацуко Барух от Япония, художничка и организатор. Тя също ще бъде участник в конференцията Без граници тази година, тъй като има концертни зали в Париж и в Токио и общо взето половината година на едното място, половината година на друго място. В смисъл, много хора, които са участните, самите носят духа на Без граница в себе си. Само уточняваш въпрос. Тя се занимава с организацията на събития в тези концертни зали Париж, Токио или? Да, тя е собственик на тези. Тя има галерия, тя е собственик. И Майя Барух е много интересна програма, защото съчетава модерна електронна музика с някакви специфични жанрове, фолклорни от определени области на Япония, което според мен има някакво шаманско звучение, в същото време с много популярно, с денс музика, изключително комерциално, в същото време и достъпно за голям брой зрители, въпреки че е качествен продукт. Защото в България някак се разделят на качествени и комерциални, а това нещо не трябва да се прави. В смисъл има неща, които са хем са качествени и в същото време са и продавани. Ясен Казанджиев пред Аларма. След малко продължаваме разговора с него. Сега ви въвеждаме в музикалната атмосфера на предстоящия арт форум Без граници. Ще чуем първо Presença das Formigas, след това Майя Барух, след това една друга група, която идва пък от Белгия.
inteiro.船の飲み枕ジョイ野菜ねやさまのどっこいしょやれんそらんそらんそらんそらんそらん飲みのせのせれどんとうつなみはかわいせのしゅの度胸だめしちょい野菜ねやさのどっこいしょやれんそらんそらんそらんそらんそらん沖のかもめに潮時聞けば私は立つ鳥波に出てちょい野菜ねや
Продължаваме по програмата на Арт Форума Без граници с Ясен Казанджиев, организатор и главен координатор на този проект. Групата, която чухме след презенса да сформигаш и звъни телефон, звъни телефон. И Майя Барух, той ще ви каже коя е тази група. Това е Lovat Brothers от Белгия, които правят много интересен кейджън и кънтри, но съчетават белгийска с американска музика. Мисля, че е много добро ниво на кънтри и въпреки, че тази музика е позната на български слушатели, много рядко гостуват качествени кънтри групи. Мисля, че ще могат хората да се насладят на тяхното изпълнение. От българска страна имаме 3 достойни групи, които са изключително активни на международната сцена. Едната е Ambient Folklore, която правят някакъв вид усъвременена, по някакъв начин възстановена средновековна музика, комбинация между балкански и европейски мотиви, като музиканти от тази група са участници в други много известни проекти, като Кайно ясно слънце и Сихия. Мисля, че няма нужда от представяне. И другата формация е Оратница, които пък спечелиха голяма награда на публиката на Ломекс преди 1 или 2 години в Европа. Изключително голям фурор, които комбинират елементи от аборигенската музика, тъй като в тяхна музика много присъства активно диджеридо, заедно с български перкусионни инструменти и български фолклор. И третата група, това е групата на Валери Димчев, групата Шаман. За тези, които не са чували, това е един проект, който от много години съществува в друг състав, но е бил замразен и в един момент той се възроди и Валери Димчев е музикант, за който списание Time, Wall Street Journal, Washington Post, той е световно известен, бил е почти във всички континенти по света. Участвал на форума в различни формации. Да, но този път не е нещо изцяло традиционно, ами е синтез между модерна и традиционна музика с джаз, източни мотиви. Нещо, което е в момента много се търси. В средата на август, по-скоро втората половина на август, имаха изключително успешно турне в Унгария, където свириха на 2 големи фестивала в Будапеща и в град Солнок. Иначе ти с тях си пътувал и скандинавския свят. Не само с тях, те и Валери Димчев има проекти, ходил е на Файорските острови, участвал е на G фестивал, който е един огромен там на Файорите в Скандинавия. Също Валери Димчев с друг проект беше в Швеция на най-големия етнофестивал Уркулт. Мисля, че има голям интерес към българската музика. Даже последния концерт в Швеция го записа шведското национално радио. И това е за мен много голяма гордост, защото те от много участници са слушали и много конкретно са си избрали именно тази група да запишат. В смисъл, ако в България има много ниски критерии в дадени области, не говоря специално за националното радио, където има изключително високо ниво, но като цяло в медийната обстановка има много некачествени образци, записани от радиостанции. Други, няма да споменавам имена, докато в Швеция това нещо просто е невъзможно. Там има изключително високи критерии и за мен е чест и гордост, че българска група е била представена. Ясен Казанджиев, това дето звън на телефона преди малко беше Косио Кучев, с който имахме също в Балчик една интересна колаборация. Всъщност децата имаха интересна колаборация с него. Той ми звъни, за да му дам втората част на книгата Ослепително на Мирче Картареско, така че звънението е било за добро. А сега слушаме Шаман.
Продължаваме по арт форума Без граници в Балчик, 6-то издание от 21 до 28 септември. Това беше Валери Димчев с Шаман, а сега продължава нашия разговор с Ясен Казанджиев. Разбира се, говорим си и за другите програми, които не са само музикални и само конференция. Форумът е малко по-дълъг, той има и традиционно различни художници участващи. Тая година са, виждам, от Латинска Америка имате доста. От 21 до 27, като ще има една изложба в Тузла в Румъния. Тузла в Румъния, не Тузла до Шабла. Да. И всъщност той има Тузла и в Турция, и в Босна. Нали, други известни, но това е Тузла в Румъния. Едно курортно селище, което е много интересно, защото е от една страна близко до Констанца и до Мангали, където има нов културен европейски център. Наистина тази година имаме така доста сериозно присъствие от Южна Америка. Имаме художници от Чили, от Аржентина, от Еквадор, също така участници от Испания, от Швейцария, от Румъния и България и Русия, разбира се, традиционно. Форума винаги си е сътрудничал с различни културни организации от тази част на Румъния, която е близо. Напомням, че с галерия Луиза Кала бяхте правили преди. Точно така. Луиза Кала е участник в тази година тя е също така и участник в арт мрежа Скендерман. И тя е изключително активен художник. Мога да кажа, че хора като нея от едната страна, от другата страна на границата правят съвременния европейски ренесанс в България, където всичко става в България и Румъния, където всичко става много бавно, граница отварят една към друга много, много бавно, но все пак този процес тръгне и това мен много ме радва. Защото все пак унищожават се разни стереотипи от миналото, че румънци са окупатори, че българите били еди какви си за другите. В момента ние сме брати, сестри, приятели. Ние сме един много, много близки народи, където кухнята, музиката, изключително общи неща имаме помежду си. Обща история. Това не е основният фокус това не е основният фокус на форума, но мислил ли си, примерно защото в двореца в Балчик идват доста румънски туристи, за по някакъв начин популяризиране на музикалната програма, която е част от форума, там има доста продуценти, организатори и така нататък, за хора, които идват от няколко километра от граница, защото по някакъв начин двореца е споделено културно пространство на двете страни. Да, има, когато 40-те години тази територия преминава в България и по-късно след края на Втората световна война територията продължава да бъде част от България и Южна Добруджа и има договорка между България и Румъния. България да експлоатира това пространство, като се грижи за него, но се случват изключително много културни събития. В смисъл, че това е заложено в фундамента между международни отношения между България и Румъния, защото малко или много това е свързано с румънската история, това е дома на румънската кралица. Друг е въпросът, че нещата са много интересни от тази гледна точка, че, например, една от групите, с които аз работех преди време, бях 10 години техен менажер, Лот Логин, на барабаниста на групата, неговия прадядо, той всъщност е бил собственик на земите, където е построен двореца и той лично ги продава на румънската кралица. В смисъл, че света е малък и по някакъв начин винаги се намерят някакви общи условия. Относно румънските туристи и чуждестранни, наистина там е много посещавано място и това е много добро условие в случай на интерес при случване на концерти, тъй като е малко извън сезона септември месец, но в същото време вече няма такъв наплив огромен, но има все още хубаво време и хората от Европа, където вече е пристигнала есента, идват и се наслаждават. Пък относно липсата на граници, не е толкова само заради обединението на Южна и Северна Добруджа в този
културен проект, обединението на България с Румъния да правят нещо съвместно. Защото ние са на българи и румънци, ние там сме партньори, правим съвместни проекти, но най-вече това е без граница за целия свят, а не само конкретно за Добруджа. Искам да го... Да, едното е пример за другото. Защото тази година имаме 80 участника от 20 държави, а най-важният модул, наистина, от една страна може би е фестивал самото събитие, защото се случват концерти, има арт събития, като изложби, но от друга гледна точка основното събитие, което за мен е най-важно и тръгна от самото начало от 2003 година, това е конференция за културна политика и арт менеджмент, където се събират организатори на фестивали, менажери, които те общуват и след това винаги се случват неща позитивни и има сътрудничество между участниците. Някои участници идват за шести път, т.е. от самото начало са има обаче и съвсем нови. Ти спомена в предварителния разговор, че от скандинавските страни тая година качели има акцент. Не само. В началото може би имаше по-голям интерес на страните от Балканите, защото тогава самите балкански държави почнаха да се интересуват една от друга, но след това може би интересът падна, защото на Балканите броя на културните събития, които се случват и инвестициите в култура са изключително малки. И може би от тази гледна точка нямат много голям интерес самите хора от Балканите като продавачи, като продуценти на културен продукт, който искат да експортират. Например, една Дания на глава от населението има изключително голямо финансиране за културата, изключително голямо посещение на театри, на концерти, изключително качествена държава, докато в Европейския съюз България сме на последно място по инвестиция в културата. Ние сме най-лошо образованите културно хора. Разбира се, аз не се срамвам от това нещо, защото просто знам, че има някакви исторически причини това да е така, но ние сме в процеса на наваксване и България е много активно, както преди малко спомена, че преди време нямаше много такива етно и културни и world music събития, а пък сега и в цялата страна се случват изключително много, този стил става много популярен. В смисъл, нещата си върват напред и България отива малко по малко към позитивно развитие.
Музиката закрачила бързо по пътя към местния жопски апелативен съд. Там да пуска жалби и гущери по адресната ралежа, дето има май и въшки невъзпитан хулиган с гащи небрани наши си позволява юнашки деяния. Как не го е срам? Съдята корумпиран, обаче зачел закона. Ергене, он не окай, а си седи дома. И така, уважаеми слушатели, мисля, че чухме всички участници, които тази година са музикални участници на арт форума Без граници. А сега и Асен Казанджиев ще ни срещне и ще спомене някои от основните гости на конференцията, защото доста важни хора идват винаги на този форум. Със сигурност ще пропуснем някой, защото участниците, както казахме, са над 80. Сега няма да ги споменаваме всичките, но има много важни фигури въобще в културния мениджмент и в Европа и от извън Европа, които идват. Тази година да кажеш кой идва? Много си има организатори на огромни фестивали от Дания, от Норвегия, от Полша, Унгария, Испания, Португалия, Франция, Италия. Има два много огромни фестивала от Индия, техни представители, което е много интересно, че индийците се интересуват от Балканите по някакъв начин и от света. И Балканите се явяват като граница между изтока и запада и ние трябва да се възползваме от естественото си разположение. А иначе относно по-известни имена, мога да спомена Кенет Дей, който е директор на най-големия етнофестивал в Швеция Уркулт. Мога също така да спомена вице-директора на Фира Медитерания в Манреса, в Каталуния, в Испания, в автономна провинция Каталуния, където се случва изключително голямо събитие, което събира културата от цялото Средиземноморие, с огромен бюджет, с огромни мащаби, но също време те проявяват изключително голям интерес към ни нови територии. Териториите на изтока, както се казва на испански, на Ориента, защото Ориента това е изток. И това за тях е изключително интересно, защото даже и на Запад дойде кризата. Дори от тази гледна точка, кризата има два аспекта. Един е финансовия аспект. Благодаря на финансовия аспект и намаляването на бюджетите, те почват да се интересуват от продукти от изтока, от Балканите, където цените на музикантите ни няма как, просто стандарта, знаете, България не е като в Германия или Швеция. И това позволява музикантите, които живеят тук, да бъдат конкурентоспособни и да могат да се лансират на чуждите сцени. От друга гледна точка, кризата на Запад тя е културна криза. Тя е криза на идентичността, криза на корените. Значи там обществото толкова много се е модернизирало в един момент, че някак се съгуби връзката на хората с техните корени. И те почват да търсят музика и продукти, които са по-автентични, които са по-древни, по-дълбоки. И мисля, че България специално с това изключително може да се гордее. Има много примери на прекрасни музикални, страхотни проекти, които са много различни един спрямо друг, но които дават изключително голямо разнообразие и възможности. В смисъл, кризата за един е нещо лошо, за друг може да бъде добре. И ние се надяваме, че благодарение на Без граници и подобни събития, това ще помогне за преборването и за продължаването напред. Не само нещата да се развиват и да продължават напред, но да не се развиват надолу, ами да се развиват нагоре въпреки проблемите. За тези слушатели, които не знаят какво е Без граници,
Арт форума без граници. Може би да опишеш, след като приключи една такава конференция, сега може да даваме примери и от третата, или от четвъртата, или от първата. Какви са основните резултати? Основните резултати са, че самите участници, от една страна има шефове на агенции, представители на групи, от друга страна има фестивали и почва един огромен обмен, едно движение и наблюдаваме как хората почват да си сътрудничат и за няколко дни прекарани заедно се появяват едни даже истински приятелства, които създава се доверие между хората, защото доверието това според мен не е важно. Даже музиката не винаги е основен фактор, защото в момента в Европа има стотици хиляди музикални групи, а фестивалите не са стотици хиляди. В смисъл, че има по-голямо предлагане, отколкото търсене. И в повечето случаи хората предпочитат да работят с някой, който има доверие, на който могат на когото могат да разчитат. И от тази гледна точка след всеки форум без граници стават изключително огромно количество сътрудничество. Аз не мога да спомена, но става въпрос за много стотици различни проекти, които след всяко едно събитие се случват. Наистина огромно количество сътрудничество. Просто ние събираме хората и оттам нататък те почват да си правят нещата сами от само себе си. То не е целенасочено, от тази гледна точка нещо изкуствено, ами то си става съвсем по естествен начин. Да, това е моето първо впечатление от втория форум, защото аз тогава участвам. Значи всичко е сериозно организирано, има часове, в които хората представят своите организации, има часове на концерти и така нататък, но няма тая стегнатост, защото в България все още, като кажеш конференция, си мислиш нещо точно под час, под такова с костюми, хора изнасят доклади. Тук не е така. Не, някои от хората са изключително сериозни. Значи, това, че някой не е облечен с костюм, това нищо не означава. Не искам да кажа, че това е преднамерено по някакъв начин, за да е самото общуване да е малко по-непосредствено, да не е толкова официализирано. Сега дам един пример конкретно в Великобритания, откъдето тръгна това течение на юпитата, нали, на успелите млади хора. В края на краища това са едни хора, които не говоря за тяхната култура, но те са едни първенюта, това са едни много богаташи, които искат да покажат своето социално-икономическо ниво, колко са успешни, колко са добри и те се обличат в страхотни дрехи, в скъпи костюми и те демонстрират една завидна позиция в обществото на успех, докато от старата аристокрация и изобщо хората, които са големи професионалисти, те са обикновено облечени съвсем нормално, много често не могат да бъдат разграничени от останалите хора, но въпреки те са много специални. Примерно един такъв човек е Хенри Ван де Берге от Белгия, който е директор на един от най-старите европейски етно и джаз фестивали, Брусела Фолк и джаз, и той е под патронажа на краля на Белгия. Самият директор е личен, много добър приятел на краля на Белгия. Значи този факт и този човек, той е съвсем нормално си общува, няма никакво разграничение с други, защото на една среща няма как всички организатори да бъдат с огромно ниво. Има някои, които са отскоро са организатори, други са на средно ниво, други са вече опити, много добри, но всеки има нещо какво да даде, да обмени. В смисъл, подобни срещи са много полезни, а пък за зрителите и слушателите и тези, които искат да посетят форума, за тях е фестивалната част, защото конференции имат строго професионален характер и едва ли ще бъдат интересни за повечето хора, но изложбата на художниците, на произведения, които са направени на самото място от цял свят, тази година имаме от много държави художници, и също така концертите, които 2 дена на 26 и 27 септември е музикалната програма, долу на брега на морето, хората ще могат да се насладят на един наистина качествен музикален продукт и продукти, групи, които свират на огромни сцени, въпреки че в България може все още да не са много популярни, но ние гледаме да сме авангарда. В смисъл, може би след време, както примерно рок групите през 80-те години, които бяха изключително известни, тогава не можеха да идват в България. Те идват в момента, хората много им се радват, но за съжаление
няма тази енергия, която имаха 80 години. Аз самия съм рокаджи от много време и мога да го кажа. За мен е важно да има енергия в самия продукт, защото позитивната енергия, тя променя нещата към по-добре. Тя дава надежда на хората, защото самия живот е труден, хората имат нужда от заряд, а музиката може да бъде такъв позитивен заряд. И там музиката е уловена често в месеците или годината преди съответната група да пожене някой успех, точно правилния момент. Много групи, които по някакъв начин първоначално са били представени и са нямали такава голяма известност, след форума изведнъж тръгват по световните сцени. Един такъв пример е на исландската група Arstidir, която в момента има мега успех, има концерти по цял свят, в 4 континента. Наскоро имаха турне в Съединените щати с над 40 концерта. В смисъл, говоря за много високо ниво и за много голям успех. По някакъв начин и ние имаме заслуги от самия форум. Не казвам, че сме само ние, защото в крайна краща си има екип, менажер, има музикални, талантливи хора, но все пак и ние имаме някаква заслуга за това да се случи. Годината, в която Arstidir свириха на арт форума в Балчик, това беше преди 4 години, беше една изключително силна година, надявам се и тази да е такава. Arstidir, ако не сте ги чували, сега ви предлагам да ги чуете, а после ще чуем и една група от Навара, която се надявам пък да дойде на 7-то издание. Varla átt þér sama stað. Friðingan í andartaka, ekki getur sest við það. Kjósir þú það? En rist á lappir ljúft kemur vorið, létt sólskinn rennur í hlað.
Stóra strönd horfir yfir og öxar of lág og mikið og tíminn líður þá breytir svo margt svo aldrei neinn hafði fyrir sér. Næstu nótt ferjum heim, tökum ekki eftir þeim þungu skýjum sem herja á. Sjórinn gengur á land, skrifa í svartan sand ljóðin þín og leyndarmálin mín. Því fleiri stundir sem líða hún finnur nú til og mikið og gætir hönd sína segir svo margt glætur hún færa hins svar. Næstu nótt fer ég heim, varla tek eftir þeim þungu skýjum sem herja á. Sjórinn gengur á land, skrifa í svartan sand ljóðin þín og leyndarmálin mín. Аларма. Бъди в час и половина. Aura ei su lo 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 lo. Aura ei su lo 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 lo. Emanenta uzzu bigoso orain bat eta gero bertzi. Bye.
И така, уважаеми слушатели, надникнахме и към историята на форума Без граници. Осветлихме ви относно настоящото издание, което от 21 до 28 септември в Балчик, в двореца. Пожелателно си пуснахме и Милучин така с пожеланието да дойдат на 7-то издание след 2 години. Сега завършваме разговора с Ясен Казанджиев. Очаквайте и други включвания, особено там на място. На 25 и 26 ще имаме няколко предавания с гости на форума, и музиканти, и художници, и музикални продуценти. Т.е. ще има цяла аларма, ще има цял нощен блок, ще има мултикултурни диалози пряко оттам, от двореца, както обичаме да предаваме. А сега Ясен Казанджиев. Мислил ли си да направиш, понеже живееш в Навара, Без граници Навара, някое такова междинно издание, както понякога има междинни? Може би някакви там събития могат да се направят, но специално Навара не е толкова атрактивна за хората от света. В смисъл, тя е интерес със своето средновековие, със своята култура. Това е земята на баските, една от най-старите държави в Европа. Горе-долу около 681 година основана е и Навара, кралство Навара, заедно с България. В смисъл, не еднаква история имаме с тях като продължителност. Но Навара не отговаря на стандарти, имаше стереотип за Испания. Испания за повечето хора това е фламенкото, биковите, докато музиката на баските е много различна. Тя няма общо с това. Тя е по-скоро келтско-скандинавско звучение има. И не случайно миналата година най-известната им наварска група Милучин свири на фестивал Рукулт в Швеция. Имаше изключително огромен успех. Мисля, че Балчик е най-доброто място за случване на такива събития. Значи ние пробвахме да направим една година, беше в един курортен комплекс, където наистина имаше повече хора, обаче някакси беше много разпиляно, хората бяха из хотелите. Самия дворец в Балчик, той самия си носи мултикултурализма вътре защото има симбиоза на различни култури, на православие, на католицизъм, на ислям и самата румънска кралица, по която поръчка е създаден двореца, тя самата е носила в себе си точно тази идея на Без граници. Мисля, че това е перфектното място в България за нашия форум. Форум Без граници, който и тази поредна година, това е поредно издание, е с медийното партньорство на Българското национално радио. Ясен Казанджиев пред аларма. Слушаме отново Ambient Folklore, за да рамкираме това предаване и на излизане ще ви заведа и на друг един фестивал, който тече в момента.
така, уважаеми слушатели, ще се видим в Балчик между 21 и 28 септември в двореца на Артфорума Без граници. Надявам се от това да възникнат и интересни идеи за следващи събития и в София, и по света.